Босфора се контролира, както добре знаем, от други антични автори след Омир, от тракийския цар-жрец Бог, прорицателят Финей. Неговото местоположение вече може да се локализира при днешното село Гарипче, се нарича на турски, от европейската страна на Босфора. От европейската страна са траките, тини, а от азиатската страна на Босфора са траките битини. Те са очевидно сродни тракийски етноси, които държат контрола над Босфора. В този контекст може да се помисли, че сключвания съюз с тракийски цар от троянския цар Приям ще да е изисквал най-силният от тях да наложи и на другите по-малки владетели в Тракия да участват под негова команда, вероятно, на страната на трояните срещу ахеите. Омир говори за една такава дипломатическа мисия за един тракийски цар, но е много възможно да е имало няколко такива мисии, защото съюзниците, които отиват на страната на Троя от Европа, не са един и двама. Споменати са и Фидимант, син на Антенор, споменат е Резус. Всички те имат интерес да се запази контрола на протока Дарданели. Който владее Дарданелите, трябва да владее и Босфора, за да е напълно в контрола плаването в Мраморно море и през тези протоци. Очевидно е, че траките от двете страни на Босфора го владеят. И заплахата да бъде елиминиран контрола на Дарданелите е заплаха за тях да се елиминира техния контрол на Босфора. Поради тази причина те са задължени, не само като сродници на трояните, а по чисто политически причини и икономически, да помогнат, за да се удържи властта и над Дарданелите.